тук е ясно? Оттам нататък изтегляй назад по същите места. Давай, назад. Така, мъж винаги води. Давай, тръгвай. Давай, давай. Стоп! Тук беше, нали? Навътре, навънка. Продължаваме. Навивай. Изтеглиш обратната. Давай. Умичето напред. Женско соло, като солото е в на малки тракийски соло. Момчета мъжко соло, цепим на 2. Разделя. 5-4. Не така, не мисля напред и сега. Мъжете към тях. Обратно. Така, тук двама. Трябва обръщаш. Двама хващате с нея. Знаеш, нали? Добре, с нея. Давай. Тук, ти къде се нарежи? Тук е от с нея. Така. Център. Малко навътре. Аз кой раз? Оставаш на място. Тук. Малко навътре. Оставаш на място. Това е задните отзади. Давай. Тегле. Пирамида. Отзад, това е отзад. Така. Дай ми прехвърляни. Пенал и то станце е готов. Айде от начало до края на броение. Аз ще умрем? Да, проблема. Бъй. Готови? Дайте първо да се припомним. Няма припомнени, на място ще спрем. Готови? И! Да не може два тапта. Играй! Диагонал. 2 и 3 и 4. 2. Раз и 2. Ама те тяхното тропане рапа-папа. Това е музиката, тяхното тропане. Какво трябва да се бъркате? Тук се бъркам така. Айде от тук нататък. Момичета, готови? Борко е. Не, Борко е сега. Аз съм сега. Сега съм момичета. Сега са момичета. Сега съм момичета. Сега е Борко, после момичета. Така, айде малко с естети. И... Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз. Аре? На тяхното засичане тръгваш. Аз знам, когато това за първи път. Стоп! Ето за това говорих. Умрял гаран. Малко стойка. Тръгваш. Малко по-така. Ти подмезвам на някой. Айде, готови. Ниско долу. Отвори във втора позиция. Широко.
На парчица малко. Айде, дай, айде. Широко. Сам да ръка под и широки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. След това са момчета. Ей, сега Сега сте вие. Значи никога свършим, така тръгвам аз. първо са момчетите, после са момичета. От начало до тук както трябва да стане. Някой няма ли на лаптопа на телефона? Няма никъде. Простата причина... Тази музика няма никъде по простата причина, че няма как да се направи на компютър. Ако не се свири на част от музикантите. Тъй, че не си пейте къде. Няма я. Айде, давай, раз, дай. Мръсна се ми краката. По-малко трубайте, толкова. Не говори, слушай стъпките на краката. Това е музика. Котце! Ай, сега е. Ай, сега си ти веднага. Изтърва от мината. 3 такта докато. Какво направи? Давай, давай, играй! Кремена глътна вода удари за край. Шире. Раз, и два, и три. И раз, и два, и три. И раз, и три. Раз, и два, и три. И раз, и два, и три. И раз, тук върви на тройка. Музиката отвори.
някой баби да подкрепи. И раз, два, три, два, два, три, три, два, три, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, стоп! Тук е на петица. Преди е на четворка. Трета 16 е на петица. Айде само петица са поправите. И раз, два, три, два, два, три, три, два, три, 4, 5. И раз, два, три, два, два, три, три, два, три, 4, 2, 3, 5, 2. Двойка. Раз, и два, и два, и два, и три, и два, и 4, и 2, и 5, и 2, 6, и 2, и 7, и 2, и 8, и 2. О, как ще поставим соло. Кой бърка кремена, давай, изяжги с парцалите, какво прави? Вървите ви къде са? Красота. Редица обзорски модели. Мъкни! Наби. Имаш такава, Има такава. Ти си? Ама имаш такава. Чакай, има ръчни. Няма. Нямаш там. Купреш? Как ти го знаеш? И 2, и 3, и 4, и тракийка играеш, и 3, и още една четворка. Раз, и 2, и 3, и 4, и 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Винаги ме прехваща. Направо сте толкова еднакви.